За първото мезе е лютеница с боб и прас. Нужен ни е един буркан хубава лютеница, ако може домашна, от 400 грама. Също така, трябва да предвидим и една консерва едър боб, за да ни е по-лесно. Най-хубаво е с суфенката от Велинград. Един стрък прас лук, няколко супени лъжици олио и скилитка чесън по желание. Добавете супена лъжица захар, около 10 грама и сол на вкус. Към лютеницата следва да прибавите ситно нарязания прас лук. Стривате скилитката чесън с маничко сол, добавяте към сместа, поръсвате с сол и захар, слагате сварения и оцетен фасул. Поливате с олио и обърквате добре. Второто ни мезе е пълнени кисели краставички с катък. Нужни са 4 големи кисели краставички, 400 грама цедено кисело мляко, 200 грама сирене, 50 грама краве масло, да е по-блага разядката, една чайна лъжичка червен пипер, 50 грама орехови ядки за поръсване. Настъргваме сиренето и смесваме с хубавото цедено кисело мляко. След това стопяваме масло и го прибавяме към сместа. Подправяме с благ червен пипер. Издълбаваме киселите краставички, разрязани на две. Шприцоваме разядката и поднасяме. Салата от ряпа. Нужни са една червена ряпа около 200 грама, половин бяла ряпа около 200 грама също така, супена лъжица ябълков оцет, две супени лъжици олио, половин чайна лъжичка захар и сол на вкус. А за гарнитура филе елена и бабек или луканка. Няма да е зле. Ето как се приготвя тази зимна салата. Трябва да обелим ряпата и да я настържем на едро ренде, така че да стане на ивички. Следва същото с другата ряпа. Поставяме в купа, посоляваме, поливаме с мазнина и гарнираме. В чиния слагаме салатата, подреждаме киселите краставички, а в ринг оформяме лютеницата с фасул. Добавяме сухото мезе, филе елена и бабек и с люта ракия и винце поднасяме на нашите другари. Весел празник и на здраве!